Ето както някой ми каже, всека жаба да си знае гьоба, и аз се ми казвам... Всеки си държи, какво го интересува. Аз се си казвам, ами аз па не съм жаба и не си знам гьоба и затова съм тук. Да поема, си, да поема рубрика. Много геолове жабица. Да. Абе, Саше, моля да ми обясниш, 5 години да не мога да те бият в Австралия. Какъв човек е той, Джокович? Аз викам направо да му дават фитлоти да се свърша. Това, защото си отишъл ти? Аз? Да. Аз ако ти да ги скъсам. Ма, смех. Ма моля се, ма то пак е нещо. Той, да. Джокович, ма той си ги къса и усмех да ти кажа. Еми, скъса си ги, брат, особено пе сега последния матч. Абе, къде е Гала? Да. Отиде до магазина. Ай, да си не си не се надявам, ако не се взема да не се върнеш, е най-добре. Да, най-добре. Да. Аз идвам с подаръци. Беги, браво беги, на вас. Беги, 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 беги. Ами аз... Боже, как тя, ме оплаших. А, тя подаръци. Няма. Чакай, не, не, няма, няма. Стой, дай ще се върнем на Миличка. Не, не, не. Я, какво не носиш? Не, а? Не, не. Нещо парично ли е? Няма. Беше каквото беше. Ти кажи какво ми носиш. Само добри новини. Аз се махам. Защо го изгоним, че е писат? За да има време за теб, ако остане добре, да. Добре, сега как тука... да превключа от толкова весело на... Не знам. Такова. Трябва да съм професионалист и беше да се доволен да ме няма, така че да започни ви директно по... По това. Да, каквото да си подготвил. А... Ми, какво ти кажа? Ще се плача днес. А. Да не ги слагайте очила, нищо не мога да прикриеш. Само искам да ти кажа, че сега ще ти разкажа за един човек, който на всичкото отгоре приживе е погребан от семейството си. Това ми е кошмара, нали знаеш? Кошмара? Да, кажи какво няма, е стана. Ти ще си вечна, ти няма. Та, този човек, между другото, е едно изключително красиво малко хлапе, родено в Южен Судан, с една уникално чаровна усмивка, с разстояние между зъбите, всички го обичат и неговото име просто е било Лопепе. Така го е кръстила. Малка, майка му живее там, расте там до 6 годишна възраст. Само че в един момент, в който той се сблъска с кошмара на войната през 91 година, знаем, изключително дълго време продължава гражданската война в Южен Судан и тогава наемни войници от правителството започват да събират деца от малките села, за да промиват мозъците им и да ги правят наемни убийци, да, и войници към армията. Та в един топъл ден на 91 година навлиза армията в една католическа църква, там където имало... където са били събрани всички деца от неговото село, заедно с неговите родители започват страшен терор върху родителите, баща му ударен с приклад, защото се опитал да спаси детето си да не го взимат. И нещата приключват в един момент в един камион, в което самото дете, Лопепе, заедно с всички останали от цялото село, на около между 4 и 7 годишна възраст, заминават в концлагер. Концлагер, където са подложени на изключително тежки условия, на парещото слънце над 50 градуса, часове наред те са обучавани. Хранили са се, забележи, с соеви семена, примесени с пясък. За да могат по този начин, войниците са смятали, че удължават живота на дебелото черво, за да могат да бъдат по-издръжливи. Много от тези деца умират от дизентерия, умират от побоя, заради това, че не са могли да издържат от това насилие. Умират и от мъка на всичкото отгоре. Тази история започва през 91 година, точно на този човек, който виждаме по момента, защото този човек ще се превърне в едно емблематично име въобще в американската атлетика години по-късно. Но всичките кадри, които виждаме тук, са насочени около това, че детето тича. Той постоянно прави нещо с краката си, той не може да стои на едно място. Неговата най-голяма сила е да бяга. И не само да бяга от войната, той бяга от живота, бяга от съдбата си. Прекарвайки доста време в този концлагер, в една така доста тиха безлунна нощ, заспал под небето и звездите, които вижда горе, идват три момчета, които са от неговото село. Те просто се промъкнат в концлагера през една дупка, която са отворили. Хващат го за ръцете и казват, ние знаем къде са родителите, ти тръгвай, ще измъкнем от тук. Тогава, заедно с тези три момчета, които той в последствие нарича тримата мои ангели спасители, тръгва да тичат. Тичат продължение на три денонощия. Падат, бягат от животните, крият се в пещери. През това време са преследвани от военните през цялото време, за да могат да бъдат убити, не да бъдат върнати обратно в лагера. До такава степен са изплашени от цялата тази установка в Южен Судан, че те не усещат как в един момент преминават границата с Кения. Озовават се в Кения и четирите деца и там са заловени от граничарите. След което, естествено, като бежанци, те са насочени в един бежански лагер, който е на границата на Кения и Южен Судан, и са разделени. Вече не се виждат. Тогава самия Лопепе тогава остава в този лагер в продължение на 10 години.
Сприятелява се с всички деца там, защото той се оказва изключителен добряк. Той е като възпитание, като човек, който усеща себе си за живота, не се сърди на съдбата, се опитва да помогне с каквото може на другите. Дели си всяка хапка от залъка с по-слабичките деца. Дори вечер време лягат под звездите и започват да си разказват приказки един на друг. И той тогава казва: аз виждам, че звездите никога не се разделят. Това означава, че и семейството никога няма да се раздели. Аз вярвам, че някой ден ще видя майка ми мащаби. Това обаче, което виждаме пред сега в момента на кадрите, е през 2001 година, когато той попада в групата от тези 3500 деца, бежанци, които са избрани от американски семейства да бъдат осиновени. Попада в едно прекрасно семейство в Ню Йорк, които го осиновяват. И при Робърт и Барбара Роджерс, това са двамата други негови спасители, които му дават вече останалия път в живота. Защото, идвайки на летището, той за първи път през живота си вижда кола. Той смята, че ще ходят пеш, защото от Найроби до летището са ходили пеша. Не. Качват го в кола, завеждат го в дома им. За първи път той вижда електрическа светлина. Дори цяла нощ спи на лампа, защото не знае, че това нещо може да се изгаси. Къпе се с студена вода, защото не знае, че съществува и топла. За първи път вижда хладилник, за първи път вижда микроволна печка. Всичко вижда за първи път. Но успява някакси да се аклиматизира и на всичкото отгоре завършва гимназия, след това завършва и университет в Северна Аризона и става един от любимите хора на всички в своята общност, не само защото е бежанец с много тежка съдба, ами просто защото е такъв характер. Та, в един прекрасен ден, през 2001 година, през един негов познат, той разбира, че всъщност майка му и баща му са живи. И след няколко дни получава обаждане по телефона от една жена, която иска да говори с Лопепе, която иска да чуе детето си, само че тя не може, тя за първи път хваща телефон, тя не може да осъзнае, че детето й вече е пораснало и гласа му е променен. Тя през цялото време крещи по телефона: искам да чуя детето ми, детето ми, детето ми. Но той има съвсем друг звук, който издава по телефона, и тогава наистина разбира, че майка му е тази жена, която е на телефона. Рита на мама се казва тя, и след малко ще видим едни кадри, които по-скоро виждайки ги трябва да останем без глас и звук, защото ето майката, която, излизайки от колибата, вижда пристигането на сина си. Той вече е на 22 години. Тя 16 години не го е виждала. Тя не знае нищо за него. Пада на земята и започва да се моли на всички богове и да благодари за това, че е имала възможност отново да види сина си. А той не е имал пари да стигне обратно в Южен Судан, т.е. в Кения се развива действо тук, защото все още не е разполагал с такива средства. Но след като се запознава с тази история, от HBO финансират всичко това, за да може той да се върне обратно при майка си. Тогава вижда за първи път и неродения си брат по това време. Майка му не знае наистина случва ли се това нещо, вярно ли е. Подобна ситуация може ли да бъде въобще реално, защото тя през цялото време се е молила да види малкия Лопепе, който така се казва, но той в последствие приема името Лопес Ламонг, така известен в леката атлетика. Лопепе се връща след 16 години изгнание и след това друг живот в Съединените щати. Това е и брат му, който той вижда в последствие, който също се радва по един много странен начин, чисто характерен за африканския народ. И той разказва цялата тази история през какво е минал, докъде е стигнал, с какво се занимава вече, защото единственото нещо, което него го интересува, е той да тича. Той да прави нещо с тялото си, той да покаже, че е способен не само да промени същността си, външността си, духа си, ами и да покаже, че може да спечели нещо на този свят. Ето за тези хора, които са останали в тази крайна бедност, живеят там и разчитат единствено само на това да чуят, че детето им е живо и че брата и техния приятел е сред тях. Впоследствие обаче се случва и нещо, което е, как да кажа, апогея на цялата тази история, защото след като вече майка му знае, че той е жив, той е посещава, тя започва да му разказва пък нейните премеждия. И се оказва, че в момента, в който той прекосява границата с Кения и е настанен в този лагер, няколко месеца по-късно жените от Южен Судан бягат от страната и също тият в Кения. И в продължение на 10 години той и майка му са живели в един и същи лагер, само че на двата края. И не. Никога не са се срещали. Те не са знаели, че са двамата заедно. След това той заминава за щатите, тя остава в Кения. Войната понамалява, естествено, силата си. Тя оцелява, баща му остава инвалид, вследствие на онзи удар с приклад през 1991 година.
Той се връща в Щатите и разказва всичко това пред американското общество, пред хората, които се интересуват от неговата история. А през това време, като един от атлетите с прогресивно бъдеще, успява да постигне доста добри резултати на 1500 метра, на 5000 метра, печели щатското първенство, при което е поканен в националния отбор за Олимпиадата през 2008 година в Пекин. Тогава самия национален отбор с капитан Майкъл Фелпс, в който са там и Кобе Брайан, светла му памет, сестрите Уилямс и ред други имена, които ще представят Съединените щати в Пекин. Те се събират и трябва да определят кой ще бъде човека, който ще носи американския флаг и ще запали, естествено, и ще носи олимпийски огън. Събират се и решават, че съдбата, която трябва да отреди това толкова тежко бреме на този човек, за да може поне да му върнат нещо в живота, да покаже, че той е достоен вече американец и гражданин на света. Те решават, че именно Лопес Ламонг ще е човека, който ще носи американското знаме на олимпийските игри през 2008 година. И в продължение на години след това той продължава да се занимава с лека атлетика до ден днешен. Да, няма щастието да стане олимпийски шампион, но пък наистина подобрява много американски рекорди, които са поставени в Съединените щати по това време. И важното в случая е, че всичко това, което той е спечелил от спорта до ден днешен, той го праща в Южен Судан за обучение на всички тези деца, които не ходят на училище, които са неграмотни, които нямат какво да ядат и така нататък. Така че това е историята на Лопес Ламонг или малкия Лопепе, който пред цял живот тича и продължава да тича. Мерси, Саше. Страхотна история. И аз ти да бъдам.